Alien Factor, Factor на пришелеца. С участието на Тара Лейк, Тони Гиганте, Даяна Флагърти, Кетрин Ромейн, Джордж Жерар, Алан Льюис Рикман, Петрик Барнс, Грег Съливан и Маркус Павел в ролята на доктор Виалини. John Corso. Музика John Gray. Сценарий Глен Такакян. Тед Фокус и Скот Морете. Режисьор Глен Такакян. Status. Gen Lab 4. Level 9. Sektor MR11, bitte untersuchen. Sektor MR11, bitte untersuchen. Sektor MR, molle, proverete. Sektor MR11, bitte untersuchen. Sektor Amber 11, предупреждение. Zustand 3. Състояние номер 3. Неравномерен статус. Моля внимание. Сензорите показват разлики от честотите. Достъп отказан.
hermetische Druckausgleich ist angegriffen. Sogar Нарушена херметизация. Забранен достъп. Отказ. Достъп отказан. Но защо? Отказ. Отказ. Предупреждение. Зоната е състояние 3. Неравномерен статус. Моля внимание. Боже мой, Елиот, какво се е случило? Случило с него. Все ужасно. Wo zum Teufel bist du gewesen? Ja, wollte ich da Es ist schon 11 Uhr. Welche 11 Uhr? Ruhig, Sherry, ich war mit dir. Спокойно, Sherry, бях заедно с Бил. Also in guten Händen. Значи в добри ръце. Und dir scheint es heute Nacht auch nicht schlecht gegangen. Майче, и ти тази нощ добре си прекарала. А Брайан? Наистина романтично. Татко ще те убие, ако разбере, че толкова закъсняваш. Няма нищо. Той просто си има проблем вкъщи. Той винаги има проблеми. Ти си зависница, това е всичко. Благодаря, Ким. Извинявай, Сладур. Du gehst jetzt ins Bett und du bleibst im Bett. Ja, gehst du. Ich steu fleglotto. Kann das mit Gutres in Училище? Was bist du, meine Mutter? Tut mir leid, Sherry, das wollte ich nicht. Извинявай, Шери, не исках. Wirklich nicht. Наистина не исках. Geh jetzt ins Bett. Лягай си. Artemus. Good night, Brian. Good night, Kim. Lecker Nacht, Brian. Lecker Nacht, Kim. Sie hat es doch nicht so gemeint, Sherry. Sie ist noch ein Kind. Ja, още дете, не искаше така да го каже, Шери. Was mit uns passiert ist, Brian? Не знам какво стана с нас, Брайан. Kim und ich, wir haben uns immer so gut verstanden. Винаги така добре се разбирахме. Успокой се.
Komm schon, Sherry. Nein, jetzt nicht, Brian. Nadei, welche Brian? Предупреждение. Код 1347 в действии. Атмосферные сензоры точат следы от аммония хлорид по-малки от ppm. Предупреждение. Зоната е в състояние 3. Не влизайте в зоната. Предупреждение. Състояние 3. Изключително внимание. Also, Нэнси. И така, Нэнси, къде е той? Ich weiß nicht. Не знам. Er wird geflüchtet sein. Сигурно е избягал. Ich will dich und Jared sofort. Mitchell, warte, Charles, wenn er tut. Wir haben da ein Problem. Immer mehr Problem. Guten Morgen, Freunde in Amerika und Umgebung. Wo immer ihr auch seid und was immer ihr auch gerade macht. Beeil dich, Kim, wir sind spät. Warte, Kim, du kasnjavasch. Wir haben zuerst Englisch, da komme ich immer zu spät. Oder Chat Englisch, dann weniger du kasnjavam. Ja, Signal, Wetsche. Du solltest endlich mal anfangen, erwachsen zu werden. Ти кога ще почнеш да ставаш възрастна и да се отнасяш сериозно към училището? Прави нещо полезно. Аз друго не правя. И така си мислиш. Solltest du dich beeilen. Ако искаш да успееш, побързай. Добре, Шери. Къде е татко? Какво значи къде е татко? Той не спи ли? Не. Sein Wagen ist nicht da. И колата му я няма. Ich hatte sie nicht in seinem Zimmer. Ти си сигурна, че не е стаята си? Аз не съм студентка като теб, но не съм идиот. Леглото го няма. Ich frage mich, wo er sein könnte. Питам се, къде ли може да е? Wir müssen etwas tun. Трябва да направим нещо. Направи нещо. Нэнси, бъди логична. Ние сме така екипирани, че можем сами да контролираме всяка ситуация. Не видиш ли, че вече сме извън контрол? Уби двама човека и изчезна. Не може да напусне територията на центъра, така че тук някъде в сградата. Двама човека вече го търсят. Не искам той да умре. Ние целият намерихме възможност да го възстановим обратно същия. Аз нося отговорността, това ясно ли е? Setz dich hin, Doktore. Was meinst du? Was ich tun soll? А според теб, какво трябва да направя? Да извикам националната гвардия ли? Не съм сигурен дали ще трябва да изпитаме съчувствие към доктора. Но те явно няма да одобрят нашите експерименти. Те не могат да ги разберат. Ти видя това същество на какво е способно. Това същество все пак е Майкъл Фостър. Прави каквото мога. Подяволите, това не е достатъчно. А Елиот, а Джон Грифин, какво мислиш да направиш изобщо? Случило се случило. Няма какво да направим повече. Du bist ein eiskalter Bastard. Хладнокръвно копеле.
Ja? Lassen Sie sie rein. Ich werde die letzte Bemerkung vergessen. Забравим последната забележка. И ти знаеш толкова добре, колкото и аз. Този проект беше незаконен от самото начало. И ти знаеше това, както и ние. Нали не ти го забравила? Това, което се случи, аз също намирам, че е ужасно. Но трябва да си остане между нас. Иначе всичко направено до тук ще бъде напразно. И за Майкъл Фостър тогава няма да има никакъв шанс повече. Bitte. Моля те. Vertrau mir. Довери ми се. Da rein. Влез. Митчел und Jared. Митчел и Джаред. Това е доктор Кейн. Нэнси, искам да обясниш на двамата какво точно се е случило. Доктор, аз мисля, че няма нищо, Нэнси. Те са ниво сигурност номер 6 и се радват на пълното ми доверие. Изследователските програми на правителството в Тейлър са, както знаете, свръхсекретни. И след като вие имате най-висока степен на сигурност, предполагам, че сте ориентирани, особено нуклеарното изследване и генната техника. Преди няколко месеца Института Тейлър получи една поръчка от Министерство на отбраната. Бяха ни дадени проби от тъкан пришелец ли? Да, пришелец. Явно от друга планета. Отначало бяхме доста скептично настроени, тъй като нямахме никаква информация за произхода на тези проби от тъканта. Решихме, че това е генетично променена субстанция от Земята. И защо тогава ще ви казва, че е от друга планета? И защо на вас? Решихме, че може би искат да видят има ли възможност да се използва в биологична война. Този материал е забранен от ООН, но след като Тейлър реши, че можем да заблудим някой, ние решихме да пробваме. И така не можете да бъдете обвинени в злоупотреба с договорни права. Точно така. За нещастие те не са излагали. Доктор Майкъл Фостър, ръководител на изследователския отдел, кой е лично експеримента? Аз съм асистентката на доктор Фостър и доктор Виолини. Бяхме единствените, които бяхме посветени в станите на експеримента. На 4 май, точно в 18.48, се случи този инцидент. Майкъл работеше с пробите от тъканта на пришелеца. Всички функции нормални. Всички биологични експерименти нормални. Ето ме. Нэнси. Мах das nicht nochmal. Нэнси, не го прави повече. И да не си нервен. Докато експериментира с малките чудовища. Да, малките чудовища. Питте, Майкъл! Моля те, Майкъл, не пред тези зверове. Есен ви хойте абонд сузам? До вечера ще вечеряме ли заедно? Не знам кога ще свърша до вечера. Hallo, ihr Mistviecher. Здравейте, изручета, здравейте, скъпи. Die haben aber heute Temperament. Много са темпераментни днес. Wie weit bist du gekommen? Ти докъде я докара? Tja,
Ich habe mir einige Alienzellen mit dem elektronischen Mikroskop. С електронния микроскоп разгледах някои от клетките. Проблема е, че не виждам плазма в клетките. Няма структура, чрез която можем да изолираме генетичен материал. И как може да се формира клетка, ако няма генетичен код? Soweit ich es beurteilen kann. Доколкото мога да преценя, те се репродуцират не както го правят нормалните клетки. Разбираш ли? Като че ли при растежа те просто се събират и образуват една маса, която след това е новата тъкан. Много странно. Виолини иска доклад до края на седмицата. Съкровище. Аз сега ще трябва да тръгвам. Ти ще пишеш доклада. Scheiße! Mein Gott, Mike! Scheiße! Биологично заразяване, биологично заразяване, карантина седма степен. Боже мой, клетките! Майка! Майко, какво да правим? Какво да направим? Дайте камера! Ще! Това е сярна киселина. По дяволите знам. Сипай. Glaubst du, dass es hilft? Мислиш ли, че ще помогне? Не знам. О, май Гад! Боже мой! Майки! Шайси! От дяволите! Шайси! От дяволите! Майки! Elliot! Elliot! Beantworte! Отговори, Elliot! Bitte! Моля! Notfallstufe 1, Notfallstufe 1. Dr. Elliot Stein! Dr. Elliot Stein! Elliot! Da, Elliot! Der Stein war Stellvertreter. Dr. Stein bei der Messing. Доктор Елиот Штайн, на 33 години, ерген, баща мъртъв, майката е в Небраска, Харвард, медицинска диплома, 77-а. Штайн е бил асистент на доктор Маркус, шеф на изследователския център. Ja. Да. Диза доктор Штайн. Същия доктор Штайн. Soll ich weiter erzählen? Да продължавам ли? Du weißt, ich übernehme normalerweise keine Hausbesuche. Знаеш, че обикновено не правя посещения на адрес. Сериозно е. Елиот, един мутант го ухапа. Майкъл. Майкъл. Елиот, er hat mit unbekannten Zellstrukturen gearbeitet. Той работеше с неизвестна клетъчна структура. О, май Гад. Боже мой. Mit was sagtest du, hat gearbeitet? Das ist kein работал. Elliot, es waren Zellproben von einem anderen Planeten. Клетъчни проби от друга планета. Was? Какво? Zellen stammen von einer Kreatur. Клетките бяха от едно същество от друга планета. Ти да не си пияна. Elliot, повярвай ми. Es klingt verrückt, aber знам, че звучи ненормално, но това е вярно. Клетките са от друга планета. Сега не мога да ти обясня нищо. Помогни му. Von einem anderen Planeten? Друга планета ли? Okay, okay. Добре, добре. Aus dem All. Клетки от космоса. Sollte meinen Namen in Dr. Flash Gordon ändern. Трябва да си промени името на Flash Gordon. Hast du irgendwelchen Samen bemerkt? Ти забелязал ли някакви семена? Извинявай. Нэнси, Нэнси, come here. Нэнси, ела тук. Los, come here. Halt ihn fest. Дръж го. Ich muss ihm ein Beruhigungsmittel geben. Трябва да му бил успокоително. Побързай, Елиот. Ръката надолу.
Los, hilf mir, er muss ins Krankenhaus. Помогни. Треба да отиде до болницата. Das können wir nicht tun, Dr. Stein. Не можем да направим това, доктор Штайн. Доктор Виолини, er gehört. Доктор Виолини, мястото му е в болницата. Das wird nicht nötig sein, Doktor. Това няма да се наложи, докторе. Тук имаме всички възможности, за да се справим с тази ситуация. Може така да е, докторе, но Майкъл трябва веднага да отиде в болница. Доктор Кейн ще ви обясни. Необходимо е този проблем да остане вътрешен за института. Нанси. Selbstverständlich. Естествено, аз обясних каква е ситуацията на доктор Штайн и той се съгласи, че този проблем трябва да остане в семейството. И аз съм сигурна, че каквото и да е направил доктор Виолини, за да го изнуди, всичко е в папката. Стига, доктор Кейн. Не стига. Ти май не обичаше Майкъл. Доктор Кейн, ти чакаше тази възможност, за да отмъстиш на Майкъл. Така беше, нали? Преди няколко месеца Майкъл Фостър откри един ректоконален вирус. Вирус, който може да развива специални хромозоми, които да избира селективно от чужди организми. По този начин можеха да се разбиват чужди гени, мутанти. Това знаете ли какви възможности даваше за борбата срещу вирусните болести? Но доктор Виолини имаше други планове. Подявалите Виолини, нямаше право да ме въвличаш в програмата на военно министерство. Все пак програмата си беше моя. Ти така ли иначе си сътрудник на института Тейлър. Всичко, което правиш, всичко, в което участваш, е собственост на института. И остава собственост на института Тейлър. И това е въпрос на приоритет. Кой, кога и къде ще представя резултатите от нашата работа? Това е действителността. Ти си свиня. Не става дума за тайна рецепта. Говориме за разбиването на вирус. Нещо, което може да манипулира, да повреди цялата човешка раса. Не виждам защо. Моля те, не се прави на голям герой. Знаем, че всички сме работили заедно в много рисковани проекти. Това не е нещо по-различно. Не, не съм съгласен този път. Всички данни и всички проби лично ще унищожа. Моля те, Майк, само не ме заплашвай, да не би да съжаляваш после. Това не е заплаха. Теб и твоите мутанти ще ви издухам през канализационната тръба. Ще имаш нужда добри приятели, за да се отървеш. И ти ще отговаряш поне толкова, колкото и аз. Ти сам си режеш клона. Може и аз да пропадна, Виолини. Но кълна се. Ще дръпна и теб. О, найм. Не. Du willst es darauf ankommen lassen? Искаш да пробваме ли? Опитай. Майкъл! Майкъл! Er ist ein sehr dummer Mann. Глупак. Ich schlage vor, du redest mit ihm. Предлагам да поговориш с него. Klär ihn auf. Bevor ich gezwungen bin. Разясни му ситуацията, преди да се видя принуден, наистина, да му навредя. Du verschwendest wertvolle Zeit, Nancy. Губиш ценно време, Нэнси. Митър Джералд и Митър Митчел. Надали се интересуват от твоите обвинения и фантазии. Те работят за мен. Ако Майкъл Фостър остане с окончателни поражения, ти ще понесеш отговорността. Мистер Митчел и мистер Джаред. Мистер Митчел и мистер Джаред чакат, ако обичаш. Ich bin ganz ohr. Целия съм слух.
anderthalb von Stunden war Michaels ganzer Körper infiziert. Тялото на Майкъл бе заразено. Елиот използваше екипировката на лабораторията, за да го лекува, но мутацията бе твърде бърза. И смъртта не можеше да бъде спряна. Майкъл постоянно се променяше. Така като че ли цялата му клетъчна структура се формираше отново. Като че ли всичко това бяха вече тъкани на пришелец. Nancy, komm her, du musst mir helfen. Nancy, ela tu, trava da pomognes. Halt das. Drž taka. Ich muss eine Probe entnehmen. Trava da vzema proba. Verdammt noch mal, was war das? Od djavolite, kakva beše tova? Искаш инфаркт ли да получа? Той отзад. Come here, du kleines Mistvieh. Ела тук, мръсно животно. Was in Gottes Namen? За Бога, какво е това? Не знам, но е живо, без съмнение. Виж го добре. Himmel, es hat mich angepisst. От дяволите напикаме. Теорията на Елиот не беше много точна. Това малко парче месо пръскаше. Разяждаща отрова и само това беше опасно. Странно, но веднъж изпръскал отровата си, масата умираше и се разлагаше за минути. Не беше приятна гледка. Я, алло? Я? Кой? Ich verstehe. Разбирам. Ein Moment noch. Момент само. Und dann schicken Sie sie herein. И след това да влизат. Warten Sie bitte einen Moment draußen. Ich checke den Moment noch an. Gleich wird Griffins Tochter hereinkommen. Die Spiraterin Griffin. Sie vlese ich da da war Vater, sie weiß nicht. Ja, ne знає ništa za incidenta. Ah, Miss Griffin, kommen Sie her. Miss Griffin, zapovjadajte. Das ist Dr. Nancy Kane. Dr. Nancy Kane. Doktor, das ist Doktor, zwei. Hallo. Здравейте. Ihr Vater spricht sehr oft. Вашият баща много често говори за вас. Знам, че вие сте едно много умно младо момиче. Вие следвате информатика, нали? Mikrokreisentwicklung und Ingenieurwesen. Sehr interessant. Нови interessant in der Tat. Теории в инженеринга. Много интересно. Знаете ли, сигурен съм, че когато завършите образованието си, ще намерим място и за вашия талант при нас. Знаете ли, искам да ви попитам нещо за баща ми. Да, много фин човек. Един от най-добрите ни, най-лоялни сътрудници. Доктор Виолини, от нощи баща ми изчезна. Von ihm seit gestern wieder etwas gehört, noch вчера нито съм го чувала, нито съм го виждала и много се безпокоя. Да, разбирам. Den Computer zufolge. Съгласно компютъра, момент. Вашият баща нощи изобщо не е бил на служба. Nein, hier steht, hat sich. Не, не, тук пише, че представил болничен. Вахман hat die letzte Nacht den Dienst übernommen. И друг служител е поел неговия пост нощи. Aber sehr seltsam. Това е много странно. Es passt nicht zu ihm, Kim und mich nicht anzurufen. Той не може да не се обади на мен и на Ким. Ich würde mir da keine Sorgen machen. Аз на ваше място не бих се безпокоил. Просто щях да си държа очите и ушите отворени, ако той скоро не се появи. Аз лично ще се погрижа за това, моите хора да разберат къде е. Благодаря ви, че се обадихте. Ако имате някакъв проблем, където мога да ви помогна, с удоволствие съм на разположение.
Ich möchte wissen, wo es sich versteckt. Interessno, Gadesse ist Grill. Könnte es sich versteckt haben? Ich würde es begrüßen, wenn du ihn nicht so nennen würdest. Das ist immer noch Michael Foster. Независимо, как он себя преобразил. Извинявай, забрави их, какие приятели бяхте. Когато го видях за последен път, той беше малко по-различен, малко лигав. Даже не бих могъл да кажа, че беше вече човек. По-скоро плечеше на пиявица. Das hat gerade noch gefehlt. Wie soll ich jetzt meine Probe wiederbekommen haben? Oder soll ich dafür eine Entschädigung verlangen? Hey, das ist nicht der Moment für leichtfertige Scherze. Nächster Trick. Это, още один трик. Schließlich nach vier Wochen. Близо до клиничната смърт, Елиот направи едно решаващо откритие. IVM, eine Einheit pro Million, zellularen Zustand erreicht. MDT-Schwelle, Temperatur 58 Grad, choraler Vibrationsrückschritt 0,939 in der Sekunde.
Hilfe! Ich glaube, wir haben es. Mr. Chego Otkrich. Schau rein. Wisch. Vor wenigen Minuten war diese Probe von Ihnen übersehen. Da sie Probe welche Pfanne, das Plättchen... Ja, danke vielmals. Wisch, haben wir Infektion. Das ist wundervoll. Elliot, du bist prekrasen. Знам това. Wie hat das gemacht? Как го направи? Mein Schatz. О, мене, забелязах, че винаги, когато пускам пробата през електронен микроскоп, имаше някаква странна реакция. Реагираше по особен начин на електричество. Имаше дестабилизиране на молекулярните връзки, но само при определена частота на вълните. Разбираш ли, Ненси? So einfach kann es doch nicht sein. Надали е толкова просто? Denk nur an sein Herz. Помисли за сърцето му. Heute haben wir es mit Elektroschock probiert. Ние нали правахме с електрошок, но нищо не стана. Ти говориш за обикновен променлив ток. Проблемите са два. Най-напред нямаме възможност да контролираме границите на частотата. Второ, количеството енергия, която е необходима, за да спрем метаморфозата на Майкъл, може би ще се компенсира с замразяване. Добре. Кое му е хубавото? Ми, до тук много добре се справяш. Ich habe mir dieses Gerät von den Jungs aus der Teilchenbeschleunigung ausgeliehen. Ein Atomreaktor? Beruhige dich, ich muss noch ein paar Teste. Апарата не е достатъчно мощен. Тогава ще вземем по-мощен. Точно по този въпрос и аз мисля. Такъв уред би трябвало да има поне 10-кратната енергия. Трябва да имаме възможност за тест, докато Майкъл е все още жив. Веднага ще говоря с Виолини. Ти ще казваш какво ни е необходимо, аз ще погрижа за това той да ни го доставя. Трябва на работа. Една седмица се подготвяхме. Нарекохме го атомната пушка. Значи този циклотрон преди това не е бил изпробан. Конструкцията бе току-що завършена. Получихме подробен доклад за 6 часа. Und die Ingenieure? А инженерите? Те нямаха ли представа? Nur wir hier in Само ние в това помещение. Bitte weiter, Doktor. Продължете, докторе. Майкълс Zustand blieb labil. Състоянието на Майкъл стана лабилно, докато ние продължавахме с тестовете, за да се подготвим за всички възможни случаи. За нещастие. Bioscanner-Frequenz ausgeschaltet. Alle Systeme auf Standby. Nancy, ich glaube, da braucht sich was zusammen. Nancy, мисля, че става нещо. Какво? Elliot! Тревога. Но ту дох вас!
Elliot, направи нещо. Puls, schnell, Vialini, wir können nicht mehr länger warten, wir müssen sofort... Warte, da czekamy. Trzeba to započomy vednaga. Pobrdzej. Ich brauche jede Hilfe, Michael nach unten zu bringen. Trzeba dokaramy Michael dolu. Alarm. Alarm. Trewoga. Trewoga. Alarm. Trewoga. Alarm. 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 Doktore, bardzo. Dr. Stein! Stufe 3, Warnung, Stufe 3. Systeme laufen unregelmäßig. Vorsicht, Alarmstufe rot. Alarmstufe rot. Alarmstufe rot, Drucksystem unregelmäßig. Alarmstufe rot. Vorsicht, Alarmstufe rot. Моля внимание. Масово заразяване. Изключително внимание. Тревога червена степен. Und das war letzte Nacht? Ich war welche Snostili? Snostili. Morgen. Kam sutrinta vech. Und Sie haben keine Ahnung, wie das Ding aussieht? Nemate predstava kak izglezda tova nešto. Bože moj, nema značenje kak izglezda. Glauben Sie mir. Povjerujte mi. Das Wichtigste ist es zu lokalisieren. Najvažnije je da ga lokaliziramo i da ga otkrijemo. Sherry, du benimmst dich lächerlich. Sherry, was soll denn das? Това смешно. Какво означава всичко това? Той ми излъга. Каза, че там и снощи не бил на служба. Уж бил дал болничен. А може да е бил болен. А може да имал лични планове и вие малките не трябвало да знаете нищо. Не, на мен щеше да ми каже. Той никога не е оставил мен никим сами без да звънне. Ами ако е звънал, теб те нямаше цял ден тук. Къде отиваш? Ich höre den Anrufbeantworter ab. Ще прослушам телефонния секретар. Може да има нещо. Hi, Brumbeer. Ich wollte dich nur an unsere Verabredung erinnern. Ich habe die Martinis kalt. Здрасти, нали помниш за срещата? Мартинито чака. Na, was habe ich dir gesagt? Dein Vater hat eine Verabredung. Нали ти казах? Явно има среща. Hallo, ihr zwei. Здравейте. Es ist alles okay. Всичко е наред. Ich war gerade noch auf einem Drink bei Susan. Бях. Пинал едно с Сюзан, но отивам сега нощна смяна. Кучно ще бъде. Но ще закъснея. Шери, Ким да си ляга на време. Айде умната, ще си видим сутринта. Довиждане. Sie haben ihn. Sie halten ihn dort fest. Той е там, той е затворен там. Ти какво говориш? Той ми говореше за тия
странные эксперименты. Glaubst du nicht, dass du wieder mal übertreibst? Ich habe das verkündigen wollte. Той каза, че иска да напусне. Никак се повече да участва в тия тестове. Трудно му се опасни. Sie haben vielleicht an ihm herumexperimentiert. А може би те са експериментирали с него. Шари, beruhige dich doch. Шари, успокой се. Че това е абсурд, което говориш. Кой експериментира с хора? Ich werde hingehen. Аз ще отида там. Защо? Шари! Warte doch einen Moment. Чакай малко. Помисли се пак. Hi, Brian. Здрасти, Брайан. Oh, wait a minute. Habt ihr schon was von Daddy gehört? Нещо чували сте за татко? Weiß Gott, was той е там. Боже мой, кой знае какво правят с него? Bitte. Шери, моля те. Ким? Ще оплашиш Ким. Wo ist that? Какво става? Къде е татко? Ще го намерим. Той явно има проблем. Не знаем това, Шери. Ким, du bleibst zu Hause, falls Ким, ти оставай у дома, ако татко се обади. Не, дума да не става. Ще дойда с вас. Ти оставаш тук. Трябва да има някой у дома, в случай, че той се обади. Освен това, теб няма да те пуснат вътре. Хайде на вас. Ким, моля те, остани тук. Lass mich in Ruhe, Sherry. Я ме остави на мира, Шери. Hier, zieh das an. Обличай това. Защо? Мисли, че са тия престилки ще ни пуснат ли? Не. Виж сега. Това е пропуска на татко. Ниво Б. Всяка врата отваря. Шери! Wir können uns keine Fehler mehr erlauben. Повече грешки не можем да си позволим. Нищо от случило се тук не бива да излезе от института. Когато намерите това нещо, трябва да го разрушите. Не трябва да остава никаква следа от неговото съществуване. Was ist mit dieser Frau, Dr. Kane? А жената, доктор Кейн? Wenn sie zu keiner Zusammenarbeit bereit ist, müssen ако не е готова да сътрудничи, ще трябва, колкото и да съжалявам, да уредим един нещастен случай. Това ясно ли е? Yes, sir. Ich kann nicht glauben, dass wir so etwas tun. Можем, не можем да направим това. Добре, ако не искаш да влизаш, кажи. Ich meine, ich verstehe, wenn du Angst hast. Ако те е страх, няма нищо страшно. Hey, gehen wir schon. Добре, влизаме. Ryan. Es geht um meinen Vater. Става дума за баща ми. Ich weiß. Знам. Lass uns gehen. Хайде да тръгваме. Каква вещица? Bitte beruhige dich, du machst mich nervös. Успокой се, изнервяш ме. Mein Gott, was für ein Боже мой, каква страхотна система за сигурност. Ihr erwischt uns bestimmt. За сигурност ще ни пипнат. Дръж си устата и се дръж нормално. Wo willst du hin? Къде отиваш, а? Лизай, дръж се съвсем естествено. Ganz schön spät heute Nacht. Късничко става, а? Halt, stehen bleiben. Прете.
Sie müssen noch unterschreiben. Entschuldigung, ich habe so viel um die Ohren. Ja, so ist das nun mal in unserem Job. Такая наша работа. Вели ми го казвате. Bye. Die Leute von Penguin Computer haben mir genau 15 Sekunden gegeben, um Ihnen von Ihrem neuesten Bezug in Puffin XL zu erzählen, bevor Sie mich in eine Schlangengrube werfen. Der Puffin XL speichert und verarbeitet Daten in der Hälfte der Zeit anderer Computer. Falls Sie einen Termin haben, bleibt noch etwas Freizeit für Sie übrig. Oh Gott, ich habe die 15 Sekunden überschritten. Ah! The name of the game is Stun. Any up. Same as always, honey. Hot list. Any up. You wait a minute. Again, what are the tips for? Same as always, honey. The white defense set. The red zone bucket. The blue or $5, okay? Any up. Diavolite. Was ist denn nur mit dir los? Findest du das so anlustig? Was hättest du gemacht, wenn du plötzlich nach einer genaueren Identifikation gemacht hättest? Ich bin durchgekommen, oder? Dobre, valim mi nachme. Was zur Hölle ist das? Какво е това, по дяволите? Къде мога аз да знам? Дай да отиваме в кабинета на Виолини. Мога да повярвам. По-тихо. Там да мист. Капа на работа. Я стига глупости. Sag mal, wonach suchen wir eigentlich? Ние всъщност какво търсим? Отправна точка. Доказателства. What? Wie ein Privatdetektiv. Като частни детективи ли? Wie willst du an die Information herankommen? Das ist keine Information, das ist sicher nur sekret. Du hast wohl vergessen, ich bin ein Princeton-Programmierspezialist. Ich habe so Programme in der Computer in Princeton. Ich habe ein System, das ich da nicht lese. Superchip. Ami, ako ima някой superchip. Просто малко ще се позабавя.
her. Ich glaube, ich habe es. Brian, wisch. Sind das die Aufzeichnungen der letzten Nacht? Weil ist es ab, bis sie dort noch stehen. Er war da, Brian. Er war neue hier. Bildung. Das ist Tücke der Beweis. Bild. Ich hab's gewusst. Weil du gesagt hast, wo du. Знаешь ты, что его намерим? Упоставим ты. Was habt ihr zwei hier zu suchen? Wir zweimal так потерся, Дук. Wir haben Star Trek auf dem Computer gespielt. Играешь мы си на медузедни войни на компьютера. Тай момичето, ты добеда. И дъщерята на Грифин. Что то направили с баща ми? Къде той по дяволите? Тя малко объркана. Тя не искаше да... Къде е той? Знам, че той тук в градата. На вас ето свайно! Чакай, свиня. Викай полиция, викай помощ. Виолини. Победи се на Виолини. Аз ще хвана момичето. Дяволите. Дяволе, ти какво правиш тук? Пусни ме, пусни ме. Спокойно, нищо няма да ти направи, успокой се, всичко е наред. Кажи ми, как попадна тук? Какво става? Търся баща ми. Баща ти ли? Джон Грифинс, дохтър. Ти ли си дъщерята на Грифин? Точно така. Какво сте направили с баща ми? Какво? И сестра ти ли е тук? Не. Само аз. Ти как се казваш? Ким. Ким. Es ist für dich sehr gefährlich hier so. Слушай, много е опасно за теб, ако останеш сама. Знам това. Zum Teufel war das für ein Ding. Дяволите, какво беше това нещо? Кое нещо? Was hast du gesehen, Kim? Какво видя, Ким? Da war etwas riesiges. Нещо огромно. Направо огромно, страшно. Не знам какво беше. Hat jemand gefressen? И изяде един човек. О, Gott! Боже, какво става тук? Искам сега, Ким, да останеш тук. Аз ще заключа вратата и никой не може да влезе. Варте! Почакай. Майна швестра Шери. Сестра ми Шери. И тя е тук. И сигурно има проблем. Трябва да я намерим. Добре, Ким. Аз ще я намеря. Обещавам ти. Моля те, стой тук и дръж вратата затворена, докато не се върна.
Syntaxfehler. Bitte den Code bestätigen. Malo potvrdete koda. Syntaxfehler. Information abfragen. Syntaktična greška. Potvrdete koda. Ти какво правиш тук? Добре ли си? Warten Sie. Чакайте. Was verdammt noch mal ist hier los? Чакайте, какво става тук? Ich gehe Sie aus dem Weg. Махнете се от тук. Los, kommen Sie mit. Елате с мен. Спокойно, не се движи. Къде ще ходиш? Отсреща. Се опитам с киселина. Чакай, Шери. Шери, да се махаме от тук. Schneller!
Zerstört. Sekundäre Systeme notgeschaltet. Alarmstufe rot. Wo ist es? Kade. Laboratorium da. Nicht mit so einer Waffe. Das ist ein Kovorüdchen, der meiste gut sprechen. Ich habe das gemacht, um zu gewicken, mehr Pommes. Alle Lektionen verwendet. Quarantänestatus. Alarmstufe rot. Wir sind eingeschlossen. Alles ist mit Zerklütschen. Всички врати са заключени. Какво ни дадох тут? Какво можем да направим? Kom, Jerry, wir wollen nach Hause. Хайде да си ходим. Ihr geht nirgendwo hin. Никъде няма да ходите. Ich habe noch einen Job zu erledigen. Аз имам работа да върша. А вие ще ми помогнете. Слезте долу в синия сектор и ме чакайте там. Jerry! Jerry, das ist doch Wahnsinn! Jerry, das ist luda работа. Дай да се махаме от тук, моля те. Нали чу? Всичко е заключено. Затворени сме тук. Сигурно има начин да излезем. Хайде, Шери. Чуй ме, Ким. Това нещо е убило нашия татко. Това е сигурно. Тревога е червена степен. Съжалявам, Ким, но ако има възможност да го убием, тогава трябва да го направя. Поне трябва да се опитам. Gehen wir dann nach Hause? А след това ще си ходим ли у дома? Alarmstufe rot, Alarmstufe rot. Ausfall der elektrischen Systeme. Warnung. Alarm. Предупреждение. Тревога червена степен. Добре, Зяртако. Ела да ме хванеш. Картата. Ким, warte hier. Ким, чакай тук. Sei vorsichtig, bitte. Внимавай, моля те. Wo willst du hinkommen? Къде откиваш? Идвай, зад нас е. Verdammt. От дяволите. Deine Sicherheitskarte. Nein. Имаш ли магнитна карта? Не. Система ausgefallen. Alarmstufe hoch. Побързай. Bekehr! Alarm.
Stufe Rot. Trevoga Červena Stepen. Primäres Kontrollsystem aktiviert. Verdammt, Jared, wo bleibst du nur? Вот дьяволите, где ты бавишь, Jared? Wir haben keine Ahnung, wie man das bedient. Wir haben keine Ahnung, wie man das bedient. А ты знаешь ли? Lassen Sie mal sehen. Дайте да погледна. Kommst du damit zurecht? Orientierst du dich? 94,4 Megawatt. Was bedeutet das? 94 Megawatt. Was значит това? Става дума за минути, мисли. Elektronische Anzeige aktiviert. Alle Elektronen aktiviert. Всички елементи активирани. Es funktioniert. Работи. Alle Systeme aktiviert. Strahlungslevel Minimum. Niveau на излъчване Minimum. Wir haben nicht mehr viel Zeit, genau. Нямаме много време. Minuten. Точно 2 минути. Ще успея. Sonst geht es uns allen. Дано. Иначе закъсваме. Dies hier ist ein elektronischer Koppler. Aktiviert mit Ето тук да се активира с код Angus. Окей, ком. Хайде сега. Den Hebel nach vorne ziehen. Magnetische Kopplung aktiviert. Nicht anfassen. Ne, pipajte. Warum nicht? Zašto ne? Wellenlänge. Dolžinata na valnata. 97,2 Megawatt. Was soll denn das? 97,4 Megawatt. Was значит това? Lass sie in Ruhe. Sie machen schon. Нямаме време. Една минута. Ja, ще се справи. Тук след малко ще бъде аз. Открит. Power output. Magnetische Kopplung. Das ist es, was Magnetична връзка, ето. Това търси. Ако сега сбъркаш, ние нямаме повече никакъв шанс. Той за какво говори? Някой трябва да примами звяра под циклотрона. За това не ми плащат. Вие луд ли сте? Не можете да излезете. Те някой трябва да го направи. Слушай, когато чудовището влезе, унищожи го. Дано сте добре застрахован. Има достатъчно радиоактивност на решетката, за да зарази цял Ню Йорк. Добре, внимавайте. Аз какво мога да направя? Моли се за мен, Ким. Готова ли си? Да. Циклотрон активиран. Готов за действие. Готова съм. Отвори вратата. Thank you.
Лазвертака. Хайде сега. Махнете се. Побързай. Хайде. Хайде, какво чакаш? Ускорителят е активиран. Ким, what machst du? Какво правиш, Ким? Hat mein Leben gerettet. Той спаси живота ми. Не дей да отиваш. Бягай! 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 Bis zur Entladung. 20 Sekunden durch Prasvaneto. Geht raus! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Включи го, бързо. Електронфлус beendet. Електронният поток спрен. Радиоактивност нормална. Радиоактивитет нормал. Дисперсион на 46%. Радиоактивност нормална. 36% дисперсия. Какво чакаше по дяволите? Гъска загубена. Фостер, свиня такава. Какво ще правите? Не го застрелвайте.
Tut mir leid, Mädchen. Съжалявам, момичета. Трябва да го обезвредя. Адам, дих, Фаста. Излезте! Точно така, Фостер. Да, усмихвай се. Усмихвай се. Sekunden aktiviert. Опасност от експлозия. Elektronik unterbrochen. Magnetische Druckfunktion gering. Minus 26.000 RMS. 12 Billionen KTS per Kubikzentimeter. Radioaktivität akzeptabel. Вършили. Да, Софи. Надявам се. Гейнви. Да вървим. Мислиш, че си мъртъв. Ти беше ту енкомен. Как ти изплъзна? Ich hatte einfach Glück. Бях късметлия. Lasst uns gehen. Хайде да вървим. Карантина aufgehoben. Alle Sektoren gesichert. Всички сектори подсигурени. Карантината отменена. Всички функции нормални. Harry!
nice to me, baby. Maybe just a bit naive. But sugar, you turn to spice on me, baby. What am I supposed to believe? Oh,